приятели! Аз съм Крис и днес стартирам мега яката игра Градината на Бам Бам. И тази игра е малко страшна, но друго дете може да мине, ако е смело. И тази игра всички деца са изчезнали. Имаме 5 секунди да започнем играта. След тези 5 секунди започва играта. 5, 4, 3, 2, 1. Но преди да започне играта, дайте един лайк и да започваме. Какво е това? Според мен, първо трябва да натиснем часовника. Да! Започва играта. Детската градина Бам Бам. И трябва малко да се почака тук. Ето я играта. Ето е играта на детската градина Бам Бам. Сега трябва да търсим как да отваряме врати, според мен. Така, да разтърсим неща в момента. Тук има една карта. Виждате ли я? Ето тук тази синята карта. И взимаме я. Тази карта за коя врата е? Ето, синя карта за синя врата. И хайде да я отворим. Айде! NetGamer отключи първата врата. Тук. Значи тук трябва, но само да ти кажа, че тук нещата пишат на английски. Опа, извинявам се, казах нещо, което не трябваше. Значи този дрон трябва да лети и да натискаме някакви бутони. Ето ги бутоните, които трябва да натискаме с него. Каква е тази карта? Пише, че много хора заплашват някаква огромна пуйка. Аз не знам каква е тази пуйка, но според мен ще се сресна в първото видео с нея. Може би ти ще я видите. Значи, трябват ни батерии, за да включи на онзи дрон, който е ето там. Така. Ето тук са батериите за дрона. Добре, да ги вземем. Трябват ни 2 батерии. Намерих една, а на другата маса има още една. Добре. Значи, сега ще трябва да натиснем бутоните с нашия дрон. Да отидем сега. Ето, дрона ни е включен. Така. Дроне, натисни ето този бутон. Натисни го. Ехо. Дроне. Какво? Ето, натисни го. Ето, мога аз да го отворя. Ето, виждате ли? Мога да го отворя. Не съм пълен нут. Ето и другия бутон. Натисни го. Айде. Отвори се вратата. И каква е тази глава, която се подава? Аз до сега прочетох, че има една пуйка, която всички я мислят за лоша. И изчакайте за малко, извинявам. Извинявам се, че за малко го спрях, но виждате ли главата? Добре, казвам си, че няма да ме е страх и се доближавам. Къде се дръпна? Не. Сега ще ме подгони. Сега ще ме подгони. Не. Светнаха се лампите. Кокошко, защо не ме гониш? Ехо. Тук
пише нещо. Чакай. Извинявам се, че спрях видеото, но тук пише, че трябва да съберем 6 яйца и да нахраним пуйката с тях. Добре, да ги потърсим. И трябва да ги търсим някъде в тази стая. Еми, къде? Ето едно яйце. Добре, трябват ни още 5 яйца. Добре, вземи го. Как да взема яйцето? Какво става? Как да го взема? Как да взема яйцето? Да няма някакъв щит. Отнеме много време да го взема. Добре, остават ни още 5 яйца. Ето още едно. Не си се скрил добре, яйце. Не можеш да се криеш безкрайно. Защото аз вече те намерих. Има и още. Добре, как да те взема? Толкова ли е трудно? Какво? Как да го взема? Как да те взема? Как да те взема? Ето. Трябваше ми около половин час да взема 2 яйца. Добре, да продължаваме напред. Ето още едно яйце на парзалката. Тук не си се скрил добре. Добре. Тук има още едно яйце. Как не го забелязах? То беше до пуйката. Добре. Взехте. Вече това е първото яйце, което го взех най-бързо. Другите 2 ги взимам за половин час. Ето още едно яйце. Добре. Мисля, че ни остава още едно яйце. Добре. Да отидем да дадем 5 яйца на кокошката, на пуйката и след това ще намерим последното. Първо. Второ. Трето. Четвърто. Пето и... Значи ни трябва още едно яйце. Добре. Да разтърсим, значи прочетох, че тук ни трябва да намерим бутон. Тук трябва дронът ни да натисне един бутон и да се спусне по парзалката последното яйце. Не искам да се обръщам с гръб към теб, Пуйко. Не искам един път да се обърна с гръб. Ето го бутона. Добре, натискаме го. Сега мисля, че трябва да отидем да натиснем ето този бутон с нашия дрон. Дрон, ела, тука. Тука е перфектното място на този бутон да стоиш. Дрон. Ехо. Дроне, не ми казвай, че трябва да те търся дълго време. Къде си? Къде е дронът? Дрон! Ти си... Значи... Много обичам, като нещо ми го няма. Добре, кажи ми, че те няма. Ако те няма, няма да бъда доволен, ако те няма. Къде си? Къде е този дрон? Къде е дронът ми? Добре. Ето ни го! Дронът ни къде е отишъл? Така. Значи, не ми казай, че трябва да търся дрона много време. Така. Да потърсим дрона. Време е за играта на криеница с един дрон. Добре, не си в тази стая. Ето те. В тази си всъщност. Махам си думите. В тази стая си. Ела сега тук.
Добре, сега излез от стаята и ела при ето тук, ела при мен. Как може? Как може да се блъскаш във вратата? Аз съм ти отворил, специално ти отворих за теб. Сега ела тук. Дроне, знам, че се криеш под земята. Оф, отиди ето тук, тук. Ето тук отиди. Трудно ли е? Оф, отиди ето тук тогава. Ела! Не мога да те чакам. Трябва да ходиш до бутона 20 часа ли? Тук отиди. Ела, дрон. Ела! Оф, значи ще трябва да го оставя да дойде сега. Извинявам се, че спрях видеото за малко. Трябваше да свърша една важна работа. Хайде сега да докараме дрона до бутона, който е много трудно да го доведем. Не ли, дроне? Кажи ми! Не ли ти е много трудно да стигнеш някъде? Ела в дроне. Отиди ето тук. Чули ме? Тук отиди. Сега ела тук. Дроне. Ела тук ти казах. Ела. Добре. Ела към мен. Трябва да натиснеш бутона. Добре. Сега ще можеш ли да стигнеш до там да натиснеш бутона или не? Защото ти не можеш да направиш едно нещо. Не можеш просто да отидеш. Хайде, дроне. Отиди ето тук. Отиди ето тук. Дрон. Какво му става на този дрон? Хора. Извинявам се. Просто този дрон не може да мине. Ето стана. Само трябва малко да се доближиме. Хора и... Така. Сега е момента наистина да натиснем бутона. Натискаме го. Дроне, натисни го, защото 1 час се опитвам да те доведа. Натисни го. Най-накрая. Ето го, яйцето падна. Бойко, ето сега ще те нахраня. Нахраних ли те? Да, тя пуска. Има една карта в устата и... Има една карта в устата и знам за къде е тази карта, но дрона ще ми трябва за там. Дроне. Ще доведа дронът ми за 1 час. Добре, знам за къде е тази карта, отиваме да я сложим. Виждате ли тази жълтата касетка? Така. Бутона в момента е сив и трябва да го направим в своя си свят. Така. Добре, сега дрона ми трябва да дойде. Дронът ми къде отиде, бе? Дронът ми е тук. Сега, само с този дрон се занимавам 1 час. Трябва да преминавам напред, не да играя с този дрон. Всъщност аз не игра, аз се мъча да го доведа. Дроне,
Не ми се кри, ела тук. Добре, де. Ела ето тук. Поне искам да минеш тъпата стена, бе. Какво ти е трудното? Хайде, можеш. Най-накрая. Сега трябва да го доведа в тази стая. Съжалявам, че гледате толкова време как нося дрона. Ами ако искате, може да спрете видеото, но може и да го продължите. Защото то е едно от най-яките видеа. Вие си избирате дори. Така, дрон. Не сте чули това, което казах, просто си продължавам. Айде, дрон. Просто дрона е някакъв, какъвто не може нищо да прави. Купил съм си някакъв дрон, който не може да скочи дори. Не може да излети до къщи. И сега трябва да значи трябва да шупим това. И трябва да щупим стъклото и да натисне бутона. Ето, щупихме бутона. Сега натисни бутона. Натисни бутона. Ето, натискна бутона. Там се отвори. Какво е това? Какво е етото? Чух! Нали помните онези дъски? Трябва да ги отворим. Не! Трябва да бия... В този епизод ще убием пилето. Ще убием пилето. Хайде да ходим. Това пиле, ето тука, до което хода. Нали ви казах този чук, за да щупим тия дъски? Виждате ли ги? Ето тези. Така, щупи ги. Не ме... Видя ли те да ме атакуваш, ще си мъртва. Мъртва ще бъдеш. Това са стъпките. Тя може да ходи по стена. Не. Къде слезох? Защо се плаша толкова? Казвам си вече, че няма да ме е страх. И от теб, Пуйко. Защо е толкова стресираща? Не сте чули това, което казах. Продължаваме си просто. Не. Тази пропаст на къде води, само да кажа. Не искам да знам на къде води тази пропаст. Защото Не! Паднах в пропастта! Не! Какво стана? Не! Трябва да почнем от начало! Паднахме в пропастта! Не! Минахме първия чаптър! Грешка! Първия чаптър го минахме. Ами това беше видеото от мен. Чао!